Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Днескашното видео ще бъде от старата част на град Мюнхен, а именно от сърцето на града. Доста така често ми се случва последната година и половина да пътувам до този град, но никога не ми оставаше време да направя влог от централната част, защото все ще бъдат някакви коледни пазари, фестивали, зоологически градини, от всякъде имам видеа, но не и от града. Заради това днес реших да снимам едни от най-интересните места, които посетих. Обиколката на стария град започна от площада Одеонсплац. Тук се намират класическите къщи от 18 век, Министерството на вътрешните работи на Бавария, църквата Свети Каета и Аделхайт, статуята на Лидвиг I и Хофгартентор. От площада тръгват две пешеходни улици към сърцето на града и ние поехме по лявата. За днес бях набелязал да посетим централния площад с кметството и няколко интересни катедрали. Първото място, което посетих, е катедралата Фрауенкирхе. Надявам се правилно да го произнасям. Горе ще изпиша името, защото така с този немски език въобще не ми е лесно тук. Фрауенкирхе, катедралата на Дева Мария, позната още като Мюнхенската катедрала, е късноготическа църковна сграда в Стария град и една от големите забележителности на баварската столица. За нея се носят много легенди, но една от тях ми е любима. Ето я и нея. Преди да започне проектирането на църквата, местните жители поискали разрешение от дявола за строежа й. Дяволът през смях отвърнал, че ще даде позволението си при едно условие: ако катедралата няма нито един прозорец. При този отговор жителите на града дружно започнали да обмислят различни идеи как храмът им хем да бъде естествено осветен, хем и дяволът да не види прозорците. След приключването на строежа, Сатана бил поканен да даде одобрението си за храма. Влизайки, той видял, че църквата е напълно осветена отвътре от слънцето, но не виждал прозорците. Причината пред самите прозорци са построените високи колони, които ги закриват. Заставайки на входа, прозорците остават скрити от погледа. При тази гледка дяволът се ядосал, тропнал с крак и оставил отпечатъка си на входа. Този храм има и две високи кули. Любопитен факт е, че едната е с няколко метра по-ниска от другата. Само една от тях е достъпна за посещение срещу закупуване на билет. Гледките от високо са зашеметяващи. Вижда се целият център и неговите околности. Естествено няма как и да мина без емблематичната църква за града, а именно Свети Петър. Катедралата Свети Петър е римокатолическа църква в центъра на града. Това е най-старият регистриран енорийски храм в Мюнхен. Почетно място в интериора на църквата заема висок олтар с фигурата на Свети Петър, дело на Ерасмус Грасе, скулптор и главен строител на града от началото на 16 век. С високата си 91 метрова кула, църквата е известна туристическа забележителност и емблематична част от градския пейзаж. Поради климатичните условия в този ден, кулата беше затворена и не бяхме допуснати да се качим. Няма как да минем и без площада Мариенплац, където в много миналата история са били правили именно тук екзекуциите на лошите хора. В момента тук се намира кметството. Аз такова кметство наистина никога не съм виждал. Сградата е зашеметяваща.
Площадът Мариенплац, известен още като площадът на Дева Мария, е главният на града от 1158 година. През средновековието тук са били провеждали различни пазари и турнири. На него се намира и кметството, емблематичната за Бавария сграда. През 1638 година, в чест на края на шведската окупация по време на 30-годишната война, в центъра на площада е издигната статуя на Дева Мария. В днешни дни тук се организира най-големият коледен пазар в Европа. Сигурно ще кажете, то това не е видео от града, ами от църквите. Но да, какво да направя, като тук има такива хубави църкви. Съвсем случайно попаднах на църквата Асам. Тя е много малка и достъпа до нея да влезеш вътре е напълно забранен. Само единствено в коридора можеш да влезеш, да се насладиш. Аз такава църква, защото не бих казал, че катедрала беше толкова малка, не бях виждал никога. Църквата Асам е малка църква, построена през 1746 година. Тя е известна с разкошния си интериор в бароков стил, многото златни орнаменти и великолепните стенописи. Стенописът на тавана "Животът на свети Непомук" се смята за един от най-големите шедьоври на Косма Дамян Асам. Това беше, приятели, видеото за днес. Надявам се да ви е харесало и ако е така, може да се абонирате за канала ми Скамбанката, за да не пропуснете нито едно видео. Наистина има още много неща, които да се видят в стария град на Мюнхен, но за голямо съжаление моето време свърши. Но обещавам, че съвсем скоро, когато пак го посетя този град, ще направя и втора част. Следващата седмица видеото ще бъде и последното от тук, което ще бъде едно от вашите любими. Какво може да си купим за 20 евро от чужбина. Обичам ви, приятели, и ще се видим с вас следващата седмица.